question, but about our coming Bulgarian holiday, May 24th. But if I can ask it in Bulgarian and receive the answer in Bulgarian. Yes, yes. Като българин живееш в чужбина и българин, как виждаш 24 май? Как го усещаш от тук 24 май? Като български празник, може би най-българския празник. Should I answer in English? Мен ми любимия ми празник е 24 май. От малък с спомена ми, да не говорим за комунизъм, аз не съм почитател. Не само защото заради прадядовци не съм почитател. Но имам мил спомен от манифестациите като малък. Спомням си едни сини, червени балони, спомням си знаменцата, знаете, хартиените знаменца с дървените дръжки, същите дръжки, които после ги използвахме или поне същите дръжки като захарния памук. Тъй, че има нещо сладко в този спомен. Спомням си духовата музика. Самия мириса на балона, като да го надуваш. Дъжд, спомням си, да все валеше дъжд. Вашето поколение венци плетеше. Плетяхме венци. Защото ние плетяхме венци. За 24 май се плетяха в училище. Пожурите. Цветя, пожури. Даже има. Плетяха венци. Пожурите. Първи народен възродени. Кирил и Методий. Има нещо безкрайно красиво в това да уважаваш писмото си. Невероятно е. Аз за малко български неща искрено се гордея, но с това, че си уважаваме писмеността, ми е много хубаво. Не знам какво става. По едно време се бяха оплашили хората, че с интернета и с всички тези технологии ще се загуби кирилицата. Като гледам сега и дори вчера, Живлета като ми изпрати SMS-а, беше на български. И аз ви говорих на български и да благодарим на Google и на Apple, че има поддръжка на тези езици. Чудно ми е как дъщеря ми ще го възприеме този празник. Наистина не знам, но според мен си зависи от мен самия. Като как ще го представя. Четеш ли приказки на дъщеря? В момента чете много активно приказки. Какво чете? Значи тя на 3 месеца чете ми приказки от 2 седмици. Абсолютно безсмислено, разбира се. Тя не знае къде се намира, но чете приказки и на български, и на японски. Почнахме с приказки на братя Грим, ама нещо хич не ми харесаха и сега четеме български народни приказки. Вчера четохме за... Много странна приказка ми беше това. Царския син и костенурката. Знаете ли тази приказка? Женил си за... Бащата казал, идете си търсете късмета и най-големия син късмета му бил в... Момата била дъщерята на големия търговец в селото и другия бил на големия еди какъв си... Най-малкият син късмета му бил до чешмата една костенурка. Той си я взел за жена. И после костенурката се оказала прекрасна мома и така нататък. И ти си мислиш, че това дори не е български. Има една много известна, поне от моето, аз израснах слушайки касетки с приказки в България. Защото майка ми и баща ми бяха по цял ден в болницата и аз се седях вкъщи често сам и когато имаше ток, защото това е важно определение, слушах приказки. И съм голям почитател. И ще четем много приказки. Стига да не се възпротиви тя. Да се надяваме, че